Предаването има продуктово позициониране. Здравейте! Вие сте с предаването Детектор. Аз съм на консултантски фирми, което повдигна съмнения за давани подкупи на държавни служители. Целта – да се придвижат безпроблемно големи европроекти. По време на това разследване бяха арестувани двамата журналисти – Димитър Стоянов и румънския му колега Атила Биро. Случай, на който бе дадена гласност първо в чуждестранни медии, а в последствие и в български такива. Детектор се срещна и с двамата журналисти, за да разкажат повече, както за задържането им, така и за своята работа. Господин Стоянов, стандартната журналистика борави с въпросите какво, къде се е случило дадено събитие. Разследващо обаче задава по-така дълбоки въпроси как и защо се случват определени неща. Да задам такъв въпрос. Как и защо Димитър Стоянов реши да започне с разследващата журналистика? Понякога нещата ги избираме ние, друг път не избират те. Сигурно годината беше 2005-та и се бяха случили неприятни инциденти в горещи точки. В София, в една от ромските махали, един професор беше убит. И може би греша фотологията, но или 2005-та или 2006-та. Аз работех в телевизионен екип и започнах да търся отговорите защо, как точно е станало, каква е истината. Излага ли се всичко, което надлежните органи на властта имат като информация пред обществото. И това беше началото на моята кариера като разследващ журналист. Не бих казал, че това е същинско разследване. Първите истински разследвания по мои критерии ги направих в Инфорадио, когато работих по тематика, която наистина беше гореща, можех да си позволя да бъда критичен към властта там. Успях да се науча да работя в ситуация, в която никой не ми ограничава свободата, никой не ми ограничава избора на теми. И съм щастлив и съм горд, че съм успял да го запазя и до сега. Това е причината да работя за Бивол, защото там всяка една тема, независимо кой е обекта на разследване, ако има достатъчно документи, доказателства, свидетели, тя минава. В Бивол не се спира нищо. И това е причината всеки от екипа на Бивол да направи съзнателния си избор да работи там. Кога изчезна страха и изобщо имало ли го този страх? Притеснението? От страна на това, че властите могат да оказват натиск. Ами явно аз сега ще разочаровам много, защото страха си го има. Страха не е нещо, което отсъства. Анализа на риска в една ситуация присъства. Ние не сме с поведение на камикадзата. Приемаме, че има риск и се съобразяваме с него, но той не влияе на начина, по който излагаме фактите. Страха влияе, когато събираме доказателства, когато решаваме да отидем някъде и по този или по друг начин да съберем информацията, която ни е нужна. Страха е много силен, когато работи с информатори, които попадат под ударите на заинтересовани лица, на хора, които са уличени в корупционни схеми, на хора, които са уличени като част от престъпни мрежи. Страха го има. Само лудия не се страхува. Постоянно той е фактор, с който ние се съобразяваме, фактор, с който ние живеем. За съжаление, все повече в последните години. Няма как да го игнорираме, иначе би било самоубийствено. Да поговорим малко за
широко вече коментираната акция по задържането ви. Тя намери първо отзвук в чужди медии, в румънски, отвъд океана. Дори след това вече и в български медии започнаха. Да, доста типична ситуация доста за типична, България, за съжаление. Трябваше бумеранга от чуждите медии, отзвука да се върне при нас и тогава нашите медии да започнат да отразяват какво реално се е случило. Аз имам един такъв въпрос. След като подавахте сигнал за унищожаването на документите, имаш ли предположение, че могат да ви задържат? Някакви предположения? Фактологията е следната. На 11 септември излезе статията. На втория ден, на 12 септември, съответно при излизането на статията, екипа на Биво подаря надлежен сигнал към главния прокурор. Този сигнал явно е получил своя отзвук. На следващия ден, на 12 септември, при мен дойдоха двама служители на ГДБОП и поискаха да им съдействаме. Аз попитах в какво се очаква да се изрази нашето съдействие. Те казаха ми, дайте ни информацията, с която разполагаме. Това би било глупаво, непрофесионално и в разрез с журналистическата етика. Аз поех ангажимент, че при условие, че видим, че те приемат някакви предприемат действия по разкриването на тази схема, ще им предоставим данните, които вече са публикувани в нашето издание и такива, които са в процес на публикуване, но нищо повече. Информатори поискаха ли ви или само информацията? Никога по никакъв начин екипа на Биво не осветява своите информатори. И мисля, че те го знаеха добре. Никой не е искал контакт с нашите информатори по време на срещата си с мен. Аз им дадох информация, че към момента на нашата среща тече изнасяне на документи и на техника от офисите, в които се помещават въпросните консултантски фирми, които са обект на разследването. Това са същите офиси, в които се помещава GP Group. 24 часа не последва нищо. Разбира се, това, че МВР не направи нищо, не означава, че и ние не направихме нищо. Аз бях валидирал изнасянето на документите още на 12 септември, групите, които влизат, излизат. И на 13... Какво означава тази валидация? Че бях на място и че заснех. Това означава валидация. Че говорих със свидетели и че имам кадри от тази дейност. Съответно, аз ясно осъзнавам, че за българския съд и за българската прокуратура това не са доказателства, но те безспорно свидетелстват за тази дейност. Направихме каквото е необходимо, поставихме под наблюдение офисите и когато на следващия ден с колегата Биро обсъждахме съвсем друг случай, получихме информация, че изнасянето на документи продължава, че се товарят два лекотоварни автомобила. Беше час пик, около 6 часа. Ние по най-бързия начин се организирахме, викнахме си такси и тръгнахме в посока на офисите. Но хотела на колегата се намира в самия център, се намираше, на Дондуков. От Дондуков до Черния връх не трябваха над 45-50 минути с такси. Мал шанс. Задръствания, просто нямаше полезен ход. Пропуснахме потеглянето на автомобилите с документите. Нашия информатор, който е наш сътрудник, който наблюдаваше отстрани, проследи автомобилите, посоката им на движение и не изпрати GPS координатите на мястото на събитието. В момента, в който автомобилите бяха потеглили, ние разбрахме, че трябва да реши се взе се решение, че ние също ще се отправим към мястото на посоката, в която се движат те. Нямаше време да наймем автомобил и аз се обадих на близък мой човек с молба да използваме неговия автомобил и да ни откара. И това се случи.
В крачка получихме, когато се движихме в посока Радомир, понеже знаехме, че това е дестинацията. Получихме информация, че автомобилите са спрели, започва разтоварването и ни беше изпратен файл с GPS координати. А вашия приятел е... Нашия сътрудник. Адвоката, нашия... който остава. Да, нашия, мен, човек, нашия приятел е третия човек, адвоката, който ние вкарахме в Бела. Точно така. Стигнахме до населеното място, в което се извършваше изгарянето. Нещата се случваха извън пределите на селото. Нямаше как да достигнем до там с автомобил. Аз и колегата Биро поехме пешком. Започнахме да търсим. Вече беше около 8:30 вечерта. Беше достатъчно тъмно, за да не виждаме. Използвахме... Ние нямахме подготовка за такива действия. Използвахме фенерите, които са вградени в телефоните. И по миризмата се ориентирахме къде са изгарени документи, очевидно и техника. Телефони. Миришеше на изгоряла пластмаса, на хартия. Стигнахме до нарязаните, шредираните документи. Не знаехме. Видяхме на пътя си 4 чувала. На самия път. Коларски път до една нива. Също се казва коларски път. Мек, черен път. Но в момента, в който започнахме да развързваме документите, от храстите изскочиха двама служители на реда. По-късно разбрахме, че са част от охранителна полиция, в бронежилетки, с фенери, с насочено към нас огнестрелно оръжие. Да разпоредиха ни да легнем. Аз опитах още в момента да обясня, че сме журналисти, че колегата не разбира български. В бързината само преведох да легна на земята, че това е полиция. Веднага ни закопчаха, както си му реда, като възможно най-опасните престъпници. Сложиха ни белезници. Не е ясно защо ни сложиха един чифт на двамата, не всеки с отделни белезници, но така или иначе моята лява ръка беше окована за дясната на колегата Биро. Изправихме се. Първо ни попитаха носим ли оръжие. Обяснихме, че не носим оръжие, ние сме журналисти. Помолих да ми позволят да изваря документите си. Аз бях с едно сако. И документите ми бяха в левия ми джоб, вътрешен. Помолих да бръкна бавно, без никой да ме застреля, и да изваря документите си. Бавно извадих лична карта и две прес-карти. Една на Бивол и една на ОССРП, защото ние сме партньори с ОССРП. Само да уточним за зрителите, ОССРП е... ОССРП е организация на разследващите и криминалните журналисти, международна организация, която работи по големи разследващи проекти и същевременно и защитава правата на журналистите, когато са в ситуации като тази, за която разказвам. Колегата Биро също предостави своята румънска лична карта и прес-карта на Rise Project. Валидирането, проверката на нашите документи едва ли би трябвало да отнеме повече от 3-4 минути. В момента в почти всеки патрулен автомобил има връзка с българските документи за самоличност. Не вярвам повече от 3 минути да се съмнявали, че това са нашите документи. Само, че ние останахме закопчани над час. Автомобила на полицаите? Автомобила на полицаите дойде съвсем бързо след нашето задържане. Паркираха го близо до чувалите. След като ни махнаха белезниците, ни оставиха на фаровете на колата да сме на светло и да е ясно какво правим. Отнеха ни телефоните, което беше много сериозен проблем. Аз държах да използвам правото на обаждане и да се свържа с главния си редактор, който съответно щеше да изпрати адвокати на място. Само че органите на реда решиха, че няма да ми позволят да се възползвам от законовите си права, отнеха моят телефон и този на колегата Биро. Не ми позволиха да проведа това обаждане и прекарахме 3 часа на място, докато дойде екип на ГДБОП.
Екипът беше съставен от двама от хората, които предния ден се срещаха с мен. Те много добре са знаели кой съм аз. Взехме решение, че трябва да ги уведомим още докато бяхме на път към местопроизшествието. Защото, за съжаление, в България, ако ние предоставим едни доказателства пред съда и на прокуратурата, те няма да бъдат взети под внимание, ще се обяви, че са компрометирани, тъй като не са събрани от надлежен орган на властта, каквито са МВР и прокуратурата. Ако ние не се бяхме обадили, ако не бяхме сигнализирали ГДБОП, щеха да ни обвинят, че ние умишлено саботираме тяхното разследване. Това беше нашия основен повод да сезираме органите на властта. Искахме да покажем, че освен журналисти сме и добросъвестни граждани, които искат върховенство на закона. И го показах. Не просто да търсим сензация. Не просто да търсим сензация, точно така. Когато ГДБОП дойде на място, първото, което направиха, е да започнат да разглеждат документите, които бяха в огнището, до което ние достигнахме по-късно. Веднага огън е пламна отново, кислорода достигна до огъня, той се разпали. С колегата гледахме опитите на патрулните полицаи да изгасят огъня. След около 15 на минути ви пристигна пожарна. Гледахме как се движи с спуснати светлини. И пожарището беше залято с вода. Колегата Биро беше много учуден какво правят 15 полицаи и 6 пожарникари. Те не могат да се организират на това место престъпление или место произшествие. The most important thing is that... Най-важното нещо, един от разследващите полицаи, които дойдоха на място, ни каза: вижте, това са документи, които напълно съответстват на субсидирането от страна на Европейския съюз. Два дни след това, моите колеги са се върнали на мястото за още документи, които са събрали, които също отговарят на този случай. Това е много важно, което всъщност ние доказваме. Разбрах, че докато ние сме били без контакт, румънският консул се е запътил към полицейското управление в Радомир. Та изтекоха тези 2 часа. Патрулните полицаи натовариха документите в черни пликове. Напълниха един патрулен автомобил, мисля, че е марка Ситроен, с доказателствения материал от пожарището. И се отправихме към районното полицейско управление. В случая в Радомир. Там ни снеха обяснения, подписаха ни заповедите за задържане. На вратата ни посрещна румънския консул. Аз се надявам някой ден и България да има такива консули. Обясних му каква е ситуацията. Обясних му, че колегата Биро е в съседната патрулка. Той влезе с нас. Предполагам, че човека, който беше с него, беше полицейското аташе на Румъния, но не мога да бъда сигурен. Започнаха да ни свалят обяснения и моите големи адмирации, големи уважения към колегата Биро, който отказа да тръгне, докато не бъдем освободени всички в купум. Наистина, много колегиална, много мъжка постъпка. Освободиха ни около 4,5. Оттам нататък историята е почти ясна. Имах един спор с директора на ГДБОП, който очевидно си мисли, че ГДБОП има право да тръшне, който си поиска български граждани, където си поиска да му сложи белезниците. И това е вреда на нещата. Явно още живее във времето на комунизма. Actually, I was detained in order to be... Тогава разбрах всъщност, че аз съм бил задържан, за да ме идентифицират. Нали разбирате, че това е пълна глупост? Румъния и България са в Европейския съюз. Идентифицирането става много бързо. Не са нужни 7 часа за това. Но аз мисля, че процедурата е била, за да ни държат там на място. За това го направиха. Какво е обяснението на
охранителна полиция за факта, че е насочено оръжие, че сте третирани като престъпници. Това, което ни разказаха, е, че са ги уведомили, че към местопроизшествието се задават въоръжени опасни лица. Очевидно ние сме въоръжените опасни лица, защото ГДБОП ясно знаеха, че ние отиваме да спасим доказателствата, които първоначално те отказаха да спасят. Ситуацията е много показателна за работата на МВР, за нивото на свободното слово и за това дали ние живеем в диктатура или не. Добре, малко за взаимоотношенията с Rise Project, с Атила Биро. Колко време поддържате контакт, работите заедно? Всъщност, Rise Project в България? Всъщност това е деня, в който ние се запознахме с Атила. Атила беше говорител, лектор на една конференция за борба с измамите с европейски средства. С Димитър се срещнахме в четвъртък вечерта преди две седмици. Аз бях в София, за да говоря на Международната конференция за измами и злоупотреби с обществени средства. И след като свърших моята работа около 16.35, имах среща с Димитър. Ние бяхме говорили по имейл, че трябва да се срещнем лично. И аз казах, нека да използваме това време, за да говорим за работата по нашето разследване. Защото Райс и Бивол са партньори в този проект. След като се срещнах с Димитър, ние започнахме да говорим по няколко важни въпроса. Защото има доста измами с евросубсидии, които са извършени с помощта на престъпници в България. Ние наблюдаваме как се свързват тези групи и как всъщност работят свързани. Те са откраднали много пари. Единият от случаите, които разкриваме с Бивол, е за 20 милиона от еврофондове. Пари, които са предназначени да осигурят храна за бедни хора. Това е един от въпросите, които дискутирахме. И в този момент той получи съобщение за случая, по който работи. За някакви хора, които горят документи и ги унищожават. Изследвайки източниците, отидохме до това село, намиращо се близо до София. Ние сме бенефициент, как само звучи. Ние сме спечелихме финансиране, което е скромно, от Европейската комисия, да работим по линия на изобличаването на подобен род измами, защото много дълго време, години наред, ние показахме, че и без финансиране работим много ефективно. Очевидно българските власти не са взели под внимание нашата работа, но Европейската комисия е взела. Оценили са нашите усилия, оценили са нашите успехи и спечелихме финансиране, с което да работим именно по измамите с европейски средства. По повод публикацията за корупция, именно публикацията за GPGate, премиера Бойко Борисов нареди държавни служители, експерти, които са споменати в самата публикация, да бъдат отстранени или пуснати в отпуск, докато тече разследване. Възложено разследване на ДАНС от страна на прокуратурата. Въпросът ми е, това всичайшо внимание от страна на властта, специално към тази публикация, до този момент имало ли е нещо подобно от страна на властите мъжите или ареста или отзвука от него беше катализатора да се случат подобни тип разследвания от страна ДАНС? Всяка година, даже по няколко пъти на годината, нашия екип попада в фокуса на общественото внимание покрай някое подобно разследване. Дали ще бъде досието Буда, дали ще бъде Янева Гейт, дали ще бъде разследването за Янаки Червеняков и наредностите в Държавен фонд Земеделие, ние редовно попадаме в някои ситуация, която от колегите се определя като скандал. Преди 2-3 години направихме едно много сериозно разследване за злоупотреба с европейски средства в Държавен фонд Земеделие. Показахме с документи и с свидетели, че първо се финансират с 3-4 пъти по-високи суми проекти, които се реализират по програмата за развитие на селските райони. Един стадион, който може да се реновира за около... Един стадион в едно село, който струваше около... 7-800 хиляди, реновирането му се финансира с 3 милиона и половина.
приблизително. И показахме като контрапункт как живеят редови, в случай директор на дирекция в Държавен фонд земеделие, Янаки Червеняков, който през заплата от около 1200-1500 лева във фонда, караше лимузина за 140-160 хиляди, живееше в много луксозно жилище в скъп квартал на София. Някак си тъща му беше получила правото да реализира два проекта. Единия къща за гости, другия по линия на рибовътство и аквакултури. И разбира се, никой в Държавен фонд земеделие не виждаше нищо наредно в това. Казаха, че формално конфликт на интереси няма, нищо, че тъщата на директор на дирекция в Държавен фонд земеделие е била одобрена по два проекта. Там формално конфликт на интереси няма. Злоупотребите са очевидни. Очевидно е, че се финансира с много по-голяма стойност работи, които могат да бъдат извършени за наполовина, буквално наполовина. Реалната им стойност? Реалната им стойност е наполовина. Също както количествено-стойностните сметки на стадиона в Земен показаха, че заложените работи могат да се направят на средно ниво за около 800 хиляди. А възможно най-луксозно за около 1 100 000. И в един момент виждаме, че този стадион е финансиран с 3 400 000 или 3 500 000. Това е схемата, това е модела. Ние не казваме нищо ново, просто изнасяме нови доказателства. Не казваме нищо, което не сме казали до тук. Част от документите, които е трябвало да бъдат унищожени, са във вас? Да, това е така. Как се случи така, че те са ваше достояние, притежание и не би ли имал право ДАНС да ги изиска? Ами ДАНС не е опитал да изиска нищо от нас. Очевидно, те не се вълнуват много от тези документи. Когато ни освободиха, колегата остана с своя консул и явно са отишли на местопроизшествието, върнали са се и са прибрали документи, които са останали. Аз по същия начин прибрах няколко диплянки ден по-късно. Властите очевидно не са си дали труда да направят повторен оглед, да съберат всички доказателства, които могат да бъдат намерени там, всички документи, да преценят каква е тяхната стойност. Не. Няколко дни по-късно там можеха да бъдат намерени документи. И то оригинали. Мокри печати, ръкописно изписани. Предполагам, повечето са... Не, не са шредирани. Не са имали време да шредират, според мен. Очевидно тази статия, първата от 11 септември, предизвикала паническа реакция. Така мога да си го обясня аз. И понеже много често се задава въпроса защо там, защото в близост е имот на бащата, на шофьор, на собственичката, на управителя на една от тези консултантски фирми. Риал? Риба консулт. Тя е една от... Една от фирмите, чието двойно счетоводство попадна у нас. Да. Добре. От тук нататък какво следва по отношение на вашето задържане неправомерно? Ще потърсите ли правата? Има ли заведена жалба? Естествено. Дори и за, в името на справедливостта, аз не мисля, че един такъв незаконен акт трябва да се толерира. Ние и в момента търсим своите права, защото това задържане беше освен скандално и крайно незаконно. И ще изчакаме да видим какво ще каже по случая български съд. В началото на 2018-та организацията Репортери без граници публикува годишната си класация за свободата на медиите, в която България се срива до 111-то място в света. Доклада си за състоянието на разследващата журналистика в България организацията посочва, че нейните представители биват следени, тормозени и обезсърчавани чрез кампании за очернянето им и са наричани врагове на държавата. Тази участ не подминава и Димитър Стоянов, който за определен период напуска пределите на България, за да продължи работата си в Лайпциг
като защитен журналист в риск. Именно заради работата си като журналист ми се наложи да прекарам няколко месеца, около година в Германия. Живях като защитен жител на Лайпциг, като част от програмата за журналисти в риск на Европейския център за защита на печата и медиите. Преди два месеца се прибрах и ме задържах. Докато бях в Германия, установих, че... По какво дело ли процес сте били? След едно разследване, свързано с кражбата на 24 милиона пари, предназначени за румънските бедни. Разследване на Биво, да. На Биво, пари, които са откраднати, както мисля, че от българска, така и от румънска. Да, от организирана престъпна група с румънски и български участници. И... Имало е заплахи? Имаше заплахи, имаше следене, имаше влизане в дома ми, и нападение имаше, това са документирани факти. И в един момент колегите от Европейския център за защита на печата и медиите решиха, че е по-разумно да ме изведат за няколко месеца от средата ми. Обсъдихме го вътре в екипа на Биво и приехме, че няколко месеца ще работя извън пределите на България и ще пътувам, когато е нужно. Както и да, озвах се в Германия. Какво е мнението ти за свободата на медиите в Румъния? Имаш ли представа каква е ситуацията и в България? I don't know all the players in Bulgaria, but from discussion with Bivol and Не знам всички участващи в България, но от разговорите ни с Бивол и Атанас и нашите колеги, знам какво се случва и в Унгария и в Молдова. Защото ние се обединихме и с Райс Молдова. Екипът на Райс Румъния има и партньори в Райс Унгария. В тези страни, Румъния и България, медиите се крепят на политика и на бизнес. Няма медия, която да е свободна от политика и бизнес. Няма медия, която да извършва свой бизнес. Ако отворите магазин, ще искате печалба и растеж. Ако си политик и имаш собствена телевизия или вестник, ти мислиш как да го използваш като чук, как да смачкаш другите, а не как да растеш и да правиш нещо професионално. Ако си бизнесмен и имаш медия, мислиш как да защитиш своите интереси и да скриеш истината. Но ако си силна медия и продаваш вестници и имаш печалба от това, ще искаш хората да те четат и да бъдат за теб, като всички хора, които изпращат пари на нас. Те разбират, че ни плащат за услуга, която ние им извършваме. В румънската конституция има закон, който гласи: медиите са задължени да информират хората коректно. Това е задължително в конституцията и нашето задължение е да информираме хората. Да поговорим за финансирането, кой стои зад било зад разследващата журналистика, специално за вашето, тъй като при разговора ми с Атила Биро му споделих, че в български медии има информация, че той е бивш служител на секретните служби, че е спонсориран от Сорос и той беше много изненадан. Финансирането на Биво е напълно прозрачно. Много често са ни питали защо на вас не ви е запорирано никакво имущество, защото нямаме такова. Нашия материален статус е ясен. Преди известно време на издателя на Биво беше направен опит и му бяха запорирани сметките заради недължими вноски, които той беше платил, здравноосигурителни и недължими вноски за пенсионно осигуряване. И той успя да събори актовете. Правят се такива опити. Подложени сме на натиск, но финансирането ни е ясно. Ние се опитваме да въведем европейския модел. Модела, който е в Германия, в Холандия, най-вече, където медии, като Биво, получават финансиране от доброволни дарители. Има един голям проблем на българската действителност. Ние нямаме спонсори. И слава Богу. И няма и да имаме, ако действителността е такава. Защото всеки спонсор се опитва да накара медията да обслужва неговите интереси. Ние имаме дарители. Нашите дарители даряват малки суми. 1, 2, 3, 5, 10, 20 евро на месец. Нямаме така направена системата, че ние нямаме информация, кои са те персонално.
за тяхна защита, но предполагаме, че в по-голямата си степен това са български граждани, които живеят извън пределите на България. Казвам в по-голямата си степен. Какво получаваме като дарение е ясно. Долу, след всяка статия на сайта, се появява една графика, която показва колко са ни месечните дарители и каква е сумата, която даряват, колко са еднократните. Сега спечелихме и финансиране от Европейската комисия да се борим с измамите с европейски средства, но сумата е наистина много скромна. Това е по-скоро символичен акт, който показва оценка на работата. Европейските политици и европейските чиновници оценяват нашата работа и имат доверие в това, което вършим. Ние не можем да разчитаме, че ще успеем с колегите от Rice Project да се издържаме с 2-30 хиляди евро за година. Няма как да стане, това е ясно. Rice Project е неправителствена организация, чието екип прави свои разследвания. Ние сме 10 души, обикновено зависи. Ние сме разследващи журналисти, които са фокусирани върху организираната престъпност, корупцията и разследваме пътя на парите в корупционните сделки. Rice Project е основана през 2012 година. Аз се включих през 2015. Дейността ѝ е концентрирана върху организираната престъпност. Работим с ОССРП, проект за разследване на корупцията и организираната престъпност. Това е международна организация, обединяваща разследващи журналисти. Заедно с Бивол сме част от тази международна организация. Ние сме обикновени журналисти, които се опитваме да разкрием каква е корупцията и организираната престъпност в Румъния и в чужбина. Trying to uncover what the corrupt and organized crime is doing in Romania and abroad. По отношение на знаковите арести, задържания, обвинения в последните седмици. Арабаджиев, Стайков. Има обяснение. Той е моето обяснение. Сигурен, че има, доколкото видях вчера, за статия, може би в днешния ден или утрешния, по отношение на контрабандните цигари. Какво е тълкуването на Бил на Димитър Стоянов по отношение на тази активност от страна на властта? И той идва в много специфичен момент. Всеки един голям бизнесмен, индустриалец, обичайно е дарител на някоя политическа партия, спонсор. После политическата партия отстоява неговите интереси, връща му жеста. Поне от това, което знам аз, Минустеков нееднократно е попадал в полезрението на службите. Защо до сега не се е случило нещо подобно? Имам обяснение, но това е моето обяснение, нямам доказателства. Това, което аз си мисля, е, че наистина се задават избори. И в момента се удрят донорите на средства на политическите партии, които са различни от ГЕРБ. Това е моето обяснение в случая. Но това е на базата на анализ. Нямам доказателства за това. Но аз размишлявам в тази посока. Ние се нуждаем на първо място от смяна на модела и чак тогава от предсрочни избори. Защото едни предсрочни избори в този модел няма да променят нищо. Те просто ще репродуцират съществуващата ситуация. Да го кажем така, разследващата журналистика в България в лицето и на Бивол по някакъв начин се опитва да смени именно този модел. Да, може да го кажем така, но по-скоро ние се борим за прозрачност. За честни този избори. Този модел включва непрозрачност. Този модел включва прикриване на факти. В този ред на мисли, да, ние искаме нещата да се случат по указания в закона ред. Искаме да има спазване на правилата. Макар и лош, закон е много по-добър от липсващ закон.
лошите правила са по-добри от никакви. Ние искаме спазването на европейските стандарти. Искаме едно демократично общество и законност. Нищо повече. Картината на разследващата журналистика в България е доста противоречива. От една страна, силен правителствен и корпоративен натиск върху собствениците на медиите и върху самите медии. Все повече забранени теми, систематично отстраняване на разследващи журналисти. И от друга страна, безспорни успехи на разследвания през последните години, голяма част от които са публикувани и на сайта BIVO.BG. Екипът ни се ангажира и в бъдеще да дава трибуна на журналистически проучвания, както и да извършва свои такива, касаещи в изключителна степен обществения интерес. Защото това е детектор. Предаването, което отчита лъжата, но дава предимство на истината. Това беше всичко за днес от мен, Виктория Маринова. Останете с програмата на TVN.